Приятели, играта на Яна от Несебър започва в сделка или не? Сега! Янче 6 кутии. Много е важно как започваме. Ако започнем хубаво с сини кутии, ще трябва да свършим и с сини кутии. Коя е първата кутия? Кутия номер 2. Мишо. Кутия номер 2, Мишо, отваря и търсим 20 стотинки в кутия номер 2. Давай, бързо, бързо. Не. Ей! 25 000 лева. Изборът ти не е добър. Избора не е добър, но все още в играта са 50 000 и 100 000 лева. Минаваме към втората кутия. Коя е тя? Готи. Готи. Кутия номер 12. Яна, третата кутия. Кутия номер 15. 100 лева. О, тук дъхнат. Най-сетен. Отдъхнат си. Коя е четвъртата кутия? Кутия номер 4. Сашо, какво мислиш? Че има втората кутия. За 4 ли мислиш? Да. За 4, Сашо, какво мислиш, че има вътре? Мене ми се пада сигурно за седми път четвърка. Еми, отвори я тогава. Не бързай. Той мъжа няма интуиция, аз затова му казвам да ми отваря. Ама всъщност откъде да знам аз? Да отвори ли? Да. Последно да отвори? Да. Сега ще да мина за тебе, че ако е малка сума да дойде да ни целуне и тебе, и мене. Айде аплодисменти, сигурно е малка сума. Отваря се. Отваря. Аз не съм с Сашо, аз имам друго место. Сашо, как можа да отвориш 5000 лева? Как можа да отвориш 5000 лева? Срамота. Няма нищо. Коя е петата кутия? Кутия номер 20. Кутия номер 20. Защо избираш кутия номер 20? Добре, ти любими числа имаш ли? Чакай. Кутия номер 22. А какво стана с кутия 20? Добре, нека да се върнем към 20. 20, да. Добре, чакай сега, не бързай, Йоане. Не бързай. Искам ти да си наясно в твоята глава. Кутия номер 20 или кутия номер 22. Всичко това след рекламите по Нова телевизия. Скъпи приятели на Сделка или не, тази вечер при нас играе Яна от Несебър. Яна си избра да играе Сделка или не с две кутии. Пред нея са кутия номер 9 и кутия номер 7. И двете са любими числа. Хубаво обаче отваря само червени суми. Какво е избрала? Преди рекламите се колебаше между кутия номер 20 и кутия номер 22. Яна, какво е решението? Кутия номер 20. Кутия номер 20, Йоанне, стискаме палци за 20 стотинки. Моля те, отвори ги. Йоанне, прибирай тая кутия. И остана една. 22, дето е избра преди това или някоя друга кутия? Кутия номер 21. Кутия номер 21, Роси, отваряй. Отваряй и търсим синя сума. 5 лева. Ето го началото. Ето го, Роси, началото. И поне си голяма късметлийка, те изпращам директно в събота при Захари с този билет Лото Плюс. Заповядай, вземи му парите. Сега предстои оферта на банк. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 4 кутии преди следващата оферта. Да видим какво ще предложи господин банкер. Добър вечер, господин банкер. Да, бавно дигам телефона. Да, разбрах ви. Ако беше играла по вашата оферта, таман да натиснеш бутона и той охлюва избяга. Така каза банкер.
От друга страна, след като двете кутии са ти любими, знаеш, че банкера се хваща много на такива неща и обича да тества хората. Да види докъде ще стигнат. Офертата на банката в момента е смяна на кутиите. Няма степ. Яна, в момента искам да разкрием бързо жълтата кутия Хикс, защото ни е изключително важно да видим колко пари има в нея. Дали сумата е близка до 5000 лева или не. Сумата е близка до 100 лева. Жълтата кутия Хикс я разкриваме. Сега. $4500 лева. Много щедро от страна на банкера. А ти пък от своя страна не смени кутията. Дали жълтата кутия Хикс е при теб, не знам. Я ми кажи, 4500 лева, колко са за теб? Доста пари са. Доста пари, за колко пари работиш? Ами аз съм безработна, студентка съм в момента. В медицински колеж в град Бургас уча за помощник фармацевт. Тегля студентски кредит и ми е трудничко в момента, обаче... Ама, тате, не помагат ли? Майка ми е в Русия, тя е рускиня. Баща ми доскоро работи във Франция, той е българин, доскоро работи във Франция, обаче вече е безработен. И в момента ми помагат баба и дядо. И в момента и двамата ти родители са на двата края на Европа. Да. А те разведени ли са? Да. И за това сте гледали и бабата и дядото, така ли? Да. До 7 годишна възраст съм живяла в Русия при майка ми. И един ден тя ме е попитала къде искам да уча и аз съм избрала България. Сега трябва да отвориш 4 кутии и в тези 4 кутии е най-хубаво да видим само сини суми. Това не е заради играта. Това заради теб. Бързо отвори 4 кутии. Кутия номер 1. Величка. Кутия номер 1. Вили, стискаме палци за синя сума. 1 лев е идеален в тази кутия. Отваряй. Не 4500. Съжалявам за тази сума. Нищо. То така ме е тръгнало. Втората кутия. Кутия номер... Танче, какво мислиш? Бях сигурна, че е червена и то много тлъста червена. Обаче до толкова момент отвориха някакви червени и сигурно ще е синя. Ама не знам. Петър, ти. Аз съм на абсолютно същото мнение като Танчето. Мисля, че е някаква синя сума, но не съм много сигурен. Добре, отваряй. Кутия. Кутия номер 14. Кутия номер 14. Петю, стискаме палци в твоята кутия да има синя сума. Отваряй. 7500 лева. Третата кутия. Кутия номер 8. Кутия номер 8. Крайно време беше да отвориш тая кутия номер 8 с тази синя сума. Отваряй, звезди. Дано да бъркам. Отваряй. Ето ги. 20 лева. Ето любимо число. Това, което мразиш число. Тези числа, които имат значение за тебе, махай ги. Не се страхувай от тях. В играта все още има 50 000 и 100 000 лева, което означава, че всяко едно нещо, което си наумиш, което си пожелаеш, може да се сбъдне. Въпросът е тези кутии да не се отварят. А най-хубавото е тези кутии с 50 и 100 000 лева да са пред теб. Кутия номер 9 и кутия номер 7. Следващата четвърта кутия, коя е? Кутия номер 10. Кутия номер 10. Галенце, с голяма усмивка. С голяма усмивка 10. Ето 20 стотинки. Браво, Галенце. Ето, моето любимо число ти донесе късмет на теб.
Яна, предстои оферта на банката. Мисли внимателно, решавай внимателно. Оферта на банката ще бъде за кутия номер 7. Дали ще я продадеш, дали ще я смениш, какво ще направиш с тази кутия, решаваш ти. Да видим какво ще предложи господин банкер. Господин банкер, слушам ви. Не е ли малко, господин банкер? 50 000 и 100 000 лева са още в играта. Не си искала да си смениш кутиите и за това. Да, разбирам, господин банкер. Да. За това все тая моя каква оферта ще ти даде, а явно и на тебе ти е по същия начин. Оферта? Благодаря, господин банкер. Благодаря му, защото етиката го изиска. Иначе не желая да коментирам офертата. Офертата на банката е 1800 лева. Не бързай. Яна. С лека ръка затвори капака на 1800 лева. С колко пари разполагаш на месец? Трудно е да се каже, предвид разходите. Безработна си. Баща ти е безработен. Теглива си кредит. Майка ти от Русия. Праща ли или не праща пари? Пращаме. Така. И баба ти и дядо те гледат. Да. Сега с колко пари разполагаш? Задам ти въпрос като баща. Разполагам с толкова, колкото да ми стигат за храна и... Колко е това като цифра? Не увъртай. Неудобно ми е в момента да кажа. Пожелавам ти много късмет следващите 3 кутии. Кои са те? Кутия номер 13. Кутия номер 13. Танче, искам синя сума, защото това е добро дете. И я заслужава синя сума, отваряте. 50 стотинки! О, ето това исках да видя. Яна, коя е втората кутия? Кутия номер 19. Кутия номер 19. Даскале, да помогнем? Да отворим 10 стотинки? Дай Боже, наистина да има 10 стотинки. Отваряй. 1 лев! Яна, само една трета кутия. И тази трета кутия, ако съдържа тези 10 стотинки, нещата ще почнат да се развият в по-добра посока за теб. Коя е кутията? Третата кутия коя е? Кутия номер 17. Отвори я, дано е синьо. 300 лева! Тези три кутии бяха разкошни за теб. Много те моля, прецени много внимателно оферта на банката. Разсъждавай през личната си призма. Това за теб ще бъдат сигурни пари. Да, ти можеш да играеш за 50 000, за 100 000 лева, но това ще са сигурни пари. Господин банкер, слушам. На мен не ми хареса. Но той казва, че само 4 кутии са по-високи от тази сума. Оферта на банката е 2500 лева. Шест кутии са по-ниски, 4 кутии са по-високи от оферта на банката и една е равна на нея. Сделка или не? Има сделка. Има сделка за 2500 лева. Отива номер 7. Отива при нотариус Филипов и оставаме тук. От този момент нататък кутия номер 7 ти си я продала за 2500 лева. Да видим може ли да направи много повече пари от тези 2500 лева. Скъпи приятели, затаяваме дъх и чакаме да видим какво има в червената кутия Хикс.
Дано да има още едни 100 000 лева. Пак е добре. Този път банкера наистина се изложи. 8000 лева. Господин банкер, не ви ли беше срам? Не ви ли беше срам? Толкова ли сте стиснати? Да, знам, сега ще ми кажете, 8 е числото на парите. 8000 лева. Ядоса съм. Отвори 3 сини кутии. Искам да отворя рождената си дата. Коя кутия? Кутия номер 3. Кутия номер 3. Жоро, любимец. Искам само да ти кажа, че щастието не се измерва с количеството на парите, а с това, за което ще ги използваш. Така е. Затова ги използвай разумно и по предназначение. Кутия номер 3, Жоро Опарев. 200 лева! Браво, Жоро. Я на втората кутия. Кутия номер... м, 11. Тони, не бързи. Какво ще посъветваш? Да отвори ли кутия номер 11? Само пожелавам успех. Нямаш никакви предчувствия за кутията. Честно да кажем, не. Яна, Ами за сега ще се я запазя. сигурна ли си? Да. Кутия. Кутия номер 16. Кутия номер 16. Мирена от Търговище. Сигурна ли сте? Късмет, Янче. 50 000 лева. Отвори, Мирена, кутията. Отвори я. Ако беше ти предложил да играеш с множители, в твоите игра щеше да има 150 000 лева. 100 000 лева са още в играта. Дали са в кутия номер 9? Третата кутия. Кутия номер 18. Отваряме. Кутия номер 18. Да е ниска. Стискаме всички палци. Да са 10 стотинки. 10 стотинки! 10 стотинки! Мони, тези 10 стотинки заслужават подарък. Силни аплодисменти за Мони. Защото с билета на Националната лотария Лото Зодиак може да спечелиш до 100 000 лева. Яна, всичко свърши до тук. Сега предстои оферта на банката. Ако отвърлиш, ще трябва да отвориш за последен път 3 кутии. 3 сини кутии, 3 жълти кутии и 3 червени кутии. А всъщност 2 сини кутии, 3 жълти и 3 червени. Да видим какво ще бъде предложението на банкера. Господин банкер, слушай. $100 000 лева за банкера са още в играта. Ти продаде кутия номер 7 за 2500 лева. При теб все още е кутия номер 9. Шансът да спечелиш повече от 2500 лева е значителен. Обаче, винаги има едно обаче. Ако погледнем таблото, 4 на 4.
3 кутии са по-високи от 2500 лева. И едната кутия е 2500 лева. Защото 4 кутии са по-малки. Дали ще играеш за 100 000 лева? Или ще играеш за 10 лева? Те дели само офертата на банката, която ще ти я кажа веднага след рекламите по Нова телевизия. Скъпи приятели, тази вечер, сделка или не, играе Яна от Несебър. Играта е сделка или не с 2 кутии. 100 000 лева са още в нейната игра. А офертата на банката в този момент е смяна на кутиите. Няма сделка. Яна, ако в кутия номер 7 има 100 000 лева, ти вече си я продала. Тя не е в играта. Ако в кутия номер 9 има 100 000 лева, много добре си затворила капак. Ако обаче 100 000 лева са пред теб, си допуснала една единствена грешка. Защото шансът ти е бил 1:6 да вземеш 100 000 лева при теб. 3 кутии за последен път, коя е първата? 22. Кутия номер 22, Иво от Драгоман. Стискаме палци, Ивчо. Късмет ти желая. В тази кутия да има синя сума 2500 лева. 2500 лева вече ги имаме. Въпросът е дали с тях ще си тръгнеш или с повече от тях. Коя е втората кутия? Кутия номер 24. Това ли е кутията? Да. Кутия номер 24. Стиви от Девин. Отваряме. $100 000 лева. $10 000 и 8 000 лева са в играта. Още една кутия ти предстои до оферта на банката за втората ти кутия, защото първата кутия ти вече я продаде за 2500 лева. Но преди да разберем каква ще бъде офертата за кутия номер 9, коя е кутията, която отварям? Елияна, ти какво мислиш? Това е кутията на Готи. Той много пъти игра с кутия номер 6. Защо не го попиташ? Както прецениш. Вече имаш една сигурна сума, така че може да рискуваш. Добре, отваряме. Успех ти Кутия пожелавам. номер 6. Да. Кутия номер 6. 50 лева! $50 лева не са в твоята игра. В играта все още има 8000 лева, червената кутия Хикс и 10 000 лева.
Ако отхвърлиш оферта на банката, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта. Да видим какво ще предложи сега банкер. Господин банкер, слушам. Банкерът не може да ти предложи повече, отколкото ти си приела на този етап. До сега ти продаде кутия номер 7 за 2500 лева. Банкерът отново в момента ти предлага същата сума. И 1 лев отгоре. Не бързай. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка. Искам да разбера кои са тия 2 кутии. 2 кутии. Кутия номер 5. Кутия номер 5, Валери, отваря. 1000 лева! Много добра кутия. Чуква пак. Коя е втората кутия? Кутия номер 11. Това ли е кутията? Това е господарското число. Добре, обясни ми защо оставаш кутия номер 23. Кутия номер 7 си я продала. За нея вече всичко ни е ясно. Но защо оставаш кутия номер 23? Ами, преди да отворя 24, мислех, че в 23 има голяма сума. Обаче сега се колебая между... Не мога да преценя. Обаче... Ще отворя 23. Кутия номер 23. Отказваш се от кутия 11 Да. и отиваш да отвориш кутия номер 23. Сигурна ли си в това решение? Да, Искам да си убедена, че трябва да отвориш кутия номер 23. Това ли е кутията? това е кутията. Кутия номер 23. Алекс, ти искаме с малко си за 10 лева да са при теб. 750 лева. Сега предстои оферта на банката. Ако ти я отхвърлиш, ще отворим кутия номер 7, която се я продава за 2500 лева. Ако ти я приемеш, ще продължим нататък. Да, господин банкер. Диана, банкера смята, че в тази кутия има червена сума. Една от тези 3 кутии е само с 10 лева. Дали е кутия номер 9, дали е кутия номер 11 или кутия номер 7. При тази оферта банкера си пази парите. Той в момента ти предлага такава оферта, която е по-висока от тези пари, които имаш. Но дали си заслужава или пък е прекалено много. Оферта на банката е 3000 лева. Имаш 2 опции пред теб. Или на момента приемаш 3000 лева, тук, на масата пред теб,
Или играеш за 8 или 10 000 лева с риск на финала 10 лева да са при теб. Сделка или не? Няма сделка. Багер каза, че според него в кутия номер 7 има червена сума. Ти какво мислиш, че има тук? 10 лева. Валерка, ти какво мислиш, че има тук? Според мен има 8000. Готи? Със сигурност е червена сума. В смисъл или 8 или 10. Яна, ти продаде кутия номер 7 за 2500 лева. А в нея има Нищо такъв е късмета. Смяташе, че това е половината от тези 5000 лева, които по някакъв начин бяха желания за теб. Но сега се вижда, че към този момент не си взела правилното решение. Аз няма откъде да знам. И няма как да... Аз не съжалявам за взетите решения. И в моето семейство никога никой не е печелил от лотари, от хазарт, някакви пари. И аз просто явно съм наследила. Само ще ти кажа, че сделка или не е хазарт, а това са твоите решения. Това е късмет. Аз Решението да продадеш кутия номер 7 за 2500 лева, това е решение. Късмет може да е само кутията, с която си излезла със себе си. Това е. Сега в момента предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще спечелиш това, което е в твоята кутия. Дали 10 лева, дали 8000 лева. 2500 лева седят и чакат да видят дали ще бъдат спечелени или може би ще бъдат спечелени повече от тях. Господин банкер, слушай. Това ли ви е офертата? Що не дадете нещо по-добро? Аха, да. Разбирам. След като в кутия номер 7 са се оказали 10 000 лева, при тази конфигурация на кутии, при тебе трябва да има ниска сума. Заради това той все пак предлага повече пари, отколкото си приел. Но по-малко от половината. И те оставя ти да решиш дали рискуваш за 8000 лева или приемаш неговата оферта. Оферта на банката е 3300 лева. Какво мислиш, Димитър? Ти как би постъпил в тази ситуация? Мисля, че е с 800 лева по-добре от 2500 лева. Това е при положение, че наистина при нея има 10 лева. Статистически погледнато, 50 на 50% е при нея да има 8000 лева или 10 лева. Банкера винаги може да ви провокира хора. Човек на риска. Но пък може и да е прав. Откъде да знам? Ами ще рискувам. Оферта на банката е 3300 лева. Помисли си внимателно. И като вземеш решението, искам да си сигурна. Сделка или не. Няма сделка. Кутия номер 9 и кутия номер 11.
Тони, я отвори сега кутия номер 11, да видя какво има вътре в нея. Отваряй. Не я пипай ти. Аз ще я оставя. Видях какво има в кутията. Банкера някой път провокира. Друг път излиза прав. Никога обаче не знаеш кое е вярно. Така е. Мен, ако ме питаш, аз в случая му се бях доверил. Някакси обаче исках да не е прав. Ти да си тази, която печели. Кутия номер 7, която е продаден за 2500 лева. И кутия номер 9, нейното съдържание ще се поставим с тези 2500 лева. Ако в кутия номер 9 има 10 лева, ти ще си тръгнеш с 2500 лева. Ако в кутия номер 9 има 8000 лева, ти ще си тръгнеш с 8000 лева. Пожелавам ти много късмет в живота. И пожелавам всичко, което си наумила, да ти се сбъдне. В сделка или не. Ти си тръгваш с първата приета оферта от 2500 лева. 8000 лева си били там. Неочаквано и за мен. Неочаквано и за мен. Аз очаквах, че 8000 лева са при Яна. И Яна ще изкара едно хубаво студентство, но не, тя както винаги ще се бори. Но според мен ти ще намериш начин и ще се пребориш и ще успееш и да завършиш и всичко. Тези 2500 лева ги инвестирай добре. Не забравяй да си платиш данъците, което е най-важно. Това е всичко от нас, делка или не. Всеки делничен ден от 18 часа.